Здравейте, хора! В този клип ще отворим някои честове като този готиния Super Magical Chest, който ми спадна. И след него точно ми спадна Legendary, който ще отворим в следващия клип. И един Free Chest също. И започваме с най-тъпия чест, който е Free всъщност. 85 голд, един Battle Ram и 11 Fire Spirit. А сега ето този Epic Challenge. Не успя да спечеля много. 130 голд, един Goblin Gang и един Spear Goblin. Добре. И сега да видим. Тогава започваме направо с Super Magical Chest. Да ми спадне някоя готина легендарка. Ще много искам. И да започваме. 3795 голд. Аз сега ще го скринем сложно. Ще скринем сложно в всяка карта, която ми спадне. И следващата 15 Valkyrie. Така. 133 Goblin Gang. Добре. 46 Giant. Добре. 390 Kingo. Колко много. Добре. 76 Wizard. Добре. Сега ако е Epic карта, значи накрая ще ми спадна Legendary. Ако не, значи пасе Ганта. Добре. Yes! 23 клона. Мачкай. Принцес, още една. Значи. Аз я имам. Не. Добре. И още един шут. И това беше за този път. Когато ми стане Legendary честа, ще ставим другите. А сега ще играем една баталка. Трябва да победим. Изглежда силен, но не толкова. Ще взех по... Той не ми е пикнал кота, ама да са нали началото. Какво ще стане сега в тази баталка. Дали ще победим или не.
Хора, това беше за малко, но спечелихме. Да видим какъв чест. Silver chest, една коронка и 20 долара. Добре. Съм чест това. Само намерете малко тук лоджанти. И това ще е всичко за този клип. Снете лайка и се абонирайте, за да виждате още отваряни хубави честа. Или пък чест, който ми се падна. След супер мечо. Точно. Е така, ми се падна. Първо ми се падна, ето, тук имах един силвър. Той ми се падна първи. После супер мечо, който тук ще отворихме. И след това загубих един път, ми се падна лежендари честа. И виждане до следващия път.